Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за здравословни рецепти. В този брой ще ви представя рецепта за спагети с вкусен сос от лимец и зеленчуци. Това е една доста хранителна рецепта. Сега ще видите сами какви са съставките. Тиквичка за спагетите. Авокадо, лимец, червени чушки, половин домат, копър, босилек и малко ябълков оцет. Да започнем с приготвянето на спагетите. Това сме го правили в други броеве на Доброхран и може би си спомняте, за да не станат твърде дълги спагетите, правихме един ето такъв разрез, който стига до средата на тиквичката, като радиус е, по цялата дължина. Това е спиралайзера, с който правиме спагетите. Поставяме тиквичката и започваме да въртим. Спиралите излизат и постепенно нашите зеленчукови спагети започват да изпълват чинията. Много е лесно и доста ефектно. По този начин може да консумираме сурови тиквички. Така са доста приемливи и вкусни. Още малко остава. Така малко ще им помогна. И сме готови. Разбира се, по желание може да добавите към рецептата и чесън. По стара доброхранска рецепта, остатъка от производството на зеленчукови спагети поставяме в блендера. Така, след като спагетите са готови, е време да се заемем с соса. Така, изсипваме спагетите в тази купа. Вижте какви са хубави. Цяла купа с спагети имаме. И то чудесни, здравословни, суровоядски спагети. В блендера поставяме половин домат. Босилека. Лимеца. Този лимец е накиснат за около 12 часа. Вечерта просто съм го сложил. И сутринта водата му е излята, проплакване няколко пъти. И така е, малко е покълнал. Сега се вземаме с авокадото. В здрав живот сме сложили снимки как се покълва лимец. Така, обелваме авокадото, което в случая ще придаде един приятен вкус на целия сос. Ще го омекоти малко и ще го направи по-мазен в хубавия смисъл на думата. Така, избелваме и тази част. И поставяме в блендера.
Виждате, този път в блендера съм сложил буталото. Смятам да си помагам с него, защото е възможно да има нужда, за да се смели по-добре. Не искам да слагам твърде много вода, за да не стане супа от спагети, а да си стане над спагети с сос. Така. Приключихме с авокадото. Сега изчистваме чушките. Те ще придадат един много, много приятен аромат и вкус на червени чушки. Така, ето слагаме ги и тях. И втората чушка. В тази мелничка пред ръцете ми пък има синапено семе. То често го употребяваме, като го слагаме върху салати и други ястия. Получава се нещо много вкусно, но разбира се, трябва да ви харесва. Опитайте. Взимате синап, мелничка за черен пипер, слагате и така, добавяме оцета. Сега следва сосът да бъде смлян. Пускаме блендера, затваряме добре и пускаме. Готово! Сосът е готов, но преди да го опитаме и да залеем салатата, ще нарежем копъра. Около половин една връзка. Ако го сложим вътре при соса, той ще стане зелен, но тогава няма да имаме възможност да сдъвкваме ето тази структура на копъра, която ще направи спагетите още по-хубави. Ето, добавяме копъра. Сега трябва да разбъркаме спагетите с копъра. И след като извършиме това действие, следва следващото заливане на спагетите с соса, който сега направихме. Така. Изливаме соса. Той ухае много приятно на съставките, които сложихме. И особено много се усещат чушките. Много приятно ухае. Съвсем скоро ще го пробвам. Още в сега, докато приготвим рецептата, за да ви кажа. Получил се много добре. Много, много добре. Бих почерпил с него. Изобщо това ястие става доста обещаващо. Сега разбъркваме добре спагетите. Хубаво да влезе соса между тях. Мисля, че
така приготвено ястие, много, много хора биха го харесали. На вкус и на аромат. Видяхте съставките, то си е съвсем хранително. Накрая ще украсим с малко копър оставих, а сега добавяме синапа. Достатъчно. Вижте, получи се чудесна суровоядска гозба. Зеленчукови спагети с сос от лимец. И сега, след кадър, а и е време вече, ще се зарадвам на това ястие. Пожелавам ви и вие да му се порадвате. Всичко най-добро, до нови срещи и очаквайте следващите рецепти на Доброхран, предаването за здравословно хранене. Поздрав живот! До нови срещи!